това съм пробвала. Аз все пак съм подготвила, като правих за книгата. Ето, който иска, може да си вземе плодове. Те останаха. И аз много обичам ананас. Сега във второто смути слагаме така наречения йогурт или българско си кисело мляко. Това, за съжаление, не е домашно подквасено, но едно от добрите на пазара, така. Щипка годжи бери. Мед. Ела. Малко да му го разбъркаме. Ела да ти го разбъркаме. Така, слагам мед на окото, което това ще е по-сладкото смути. Толкова да речем. Ябълки. Кисели зелени ябълки също са подходящи за диета. Искаш ли една? Слагаме от моя любим грейпфрут. Може да бъде и с кожичките, може да бъде и без. Нали казахме, че именно в кожичките се съдържат тези така полезни вещества, които ни помагат да отслабваме, така че ще го сложа с кожичките грейпфрута. А това важи ли за печените чушки? Не знам. Не мисли за кожичките, че би малки панак слагаме. Виж сега, което по-скоро нещо, защото люспите биха затруднили нещата. Това ще е по-цветно смути заради спанака. Направим ли по-сладко това смути? Добре. Аз лично предпочитам да слагам кленов сироп, канадския кленов сироп, но тук са ни предоставили мед. Като казах, също така е до някъде добре. Сега да сложим повече работи. Повече материал да има. Междувременно някой, ако иска да пита нещо, все пак. Аз утре няма да идвам. Аз ще искам да питам след малко за някои упражнения, ама това е веднага. Да, приготвили сме. Даже